едно стихотворение, макар то е от книга с разказ. Последният поет, той в кошчето се рови за цигари, понякога стои замислен на портюра. Запътва се на някъде и спира, или пък ръкомаха като вятър, на който се отцепли вятърското, като петел, на който се отцепли шията. Като врабец подскача, ей го има пари за бира, на десетима един е милостив, на Бога слава. Ще приседне с голямата като снаряд бутилка в градинката нарочена за изкуп. Драките ще вият трънен венец на челото му. Денят е дълъг, като път, по който не минава никой. Като се прибира вечер, главата му тежи от ненаписаните стихове. Те бяха всякакви добри и по-добри, но имаше едно четиристишие, което струваше това с пари. Самар със злато. Ех, едно четиристишие. И то подаде като всичко друго в нищото. Единствено уличните кучета го разпознават, приятелите му пускитали. И уличните котки безпризорните го разпознават и се потъркват в петите му. А той се свежда и ги гали по челцата, като отплата за мълчанието, с което разговарят помежду си. Прилича на клошар или разкаял се разбой. Да беше музикант, ще седне в подлеза, ще сложи шапката си пред музета и ще засвири. А стиховете са само дух и перушина, невидима по видело. Има още малко. Как ще го разпознаете сред толковото трепки, пройдохи и гарвани? Няма как, един от тях е. Денят е дълъг като писта за излитане по свята с кръчки динамит. Как ще го разпознаете, не знаете и аз не знам. Един от многото е, за което мелницата мели плява не е жито. Как ще го разпознаете, той сам не знае вече кой е. Написа 2-3 книги с стихове, опита после от меда и живото на 100 професии. И сега прегръща голямата като снаряд бутилка с бира с очи обърнати навътре. За какво ви е? Не ви е нужен. Стиховете са само кост в гърлото на здрача. Последният поет изчезва в ъгъла на лятото, шпалир от кучета и котки, като палячо жалък и съвсем незабележим, като сърцето ви отляло.